Здравейте, господин Бранков. Чуваме ли се? Да, здравейте. Кажете сега какво показва анкетата. 580 компании са доста така представителна извадка. Сега, може би само две думи за представителността, така или иначе. 87% от анкетираните компании, от респондентите, всъщност представляват търговията и услугите. И практически около 90% от тях представляват микро и малко предприятия. Така че в този строг сегмент или в този фокусиран сегмент ми се струва, че имаме така значителна степен на представителност на сватката. Още повече, че търговите услуги, те знаят и вие, и нашите зрители, представляват практически най-големия дял на брутния вътрешен продукт. И може би те в най-голяма степен, ще е сигурно това, бяха засегнати от ограничителните мерки, свързани с кризата, с коронавируса. Това, което бих така споменал като по-важно, 73% от респондентите рапортуват намаляване на персонал, съкращение. Една голяма част от тези хора вероятно вече са регистрирани в бюрото по труда. 15% декорират спад, намаляване на заплатите, значително по-малко. И нещо, което е интересно, приблизително 63% изразяват очакване, че в рамките на една година, 6 месеца до една година, ще влязат период на възстановяване и ще успеят да преодолят последиците от спада от коронакризата. Оправдан ли е такъв оптимизъм според вас? Ами аз също като вас може би преценявам това за оптимистично. Това, разбира се, много зависи от развитието на обстановката на епидемиологичната ситуация, в която сме в момента и в глобален, и в национален, и европейски план, регионален, ако щете. Разбира се, това е мисля, че е очевидно. Второ, зависи от адекватността и ефективността на мерките, които се предприемат и които вероятно първо ще бъдат предприети. Бих добавил нещо, което рядко говорим за него. Вие знаете, може би се съгласите с мен, че думата реформи, реформа в български език, е така и мутена към, извинявам се, набръсна дума, но много зависи от това дали ще бъдем свидетели, участници, може би, в така една по-силна политическа воля за осъществяване на реформи, които биха помогнали едно по-скорошно, по-бързо и по-широко мащабно възстановяване. За какъв тип реформи говорите в момента? Ами, вижте, практически която и област на политика да се сетим, вие ще видите ни доста тежки проблеми, забавени решения, нормативни, наследени пред фактически от много години назад. Може би един пример, за да не звуча така въобще. Ако отидем в трудовото законодателство, има изключително влияние по отношение на днешния ден, на справянето с кризата, в която сме влезли. Забраната за извънреден труд, не знам дали е известно на вас и на нашите зрители, забраната за извънреден труд, генералната забрана за извънреден труд в Кодекса на труда, е преписано от съветско трудово законодателство от 1922 година. Говорим съвсем конкретно и точно. Текстът е копи-пейст от съветско трудово законодателство. Интересното е, че в Руската федерация тази забрана не съществува. Тя е отпаднала, вероятно някъде от 90-те години е коригирано това. Но при нас това остава. Ето, вие виждате, че примерно в сектора на здравеопазване, извънредния труд, в някои други сектори, които сега са по-натоварени във връзка с кризата, включително в публичната администрация, извънредният труд, очевидно говоря за служителите на МВР, транспорта, на регионалните здравни инспекции, куп други държавни администрации и органи, вероятно изпитват нужда да прилагат извънредният труд. И от тази гледна точка бих могъл да дам още много такива примери за неща, които и Стопанска камера, и другите работодателски организации, то в най-различни области на политики, не само на пазара на правителното законодателство, могат да бъдат набелязани. Ако щете да каза, мисля, че всички сме наясно, че имаме нужда от промени в здравеопазването,
Всички сме наясно, че имаме нужда от едно ускоряване на електронното правителство и това може да се продължи един много дълъг списък, подчертаван във всяка една основна областна политика. Бих искал да ви помоля да коментирате днешното решение на правителството за намаляване на ДДС от 20 на 9% за ресторанти и заведения, свързани с туризма, като най-ударен сектор. Тая мярка до какво ще доведе според вас? Сега, вие знаете, че дебата по тази тема от време така спорадично придобиваше интензивност. Имахме така определена резистенция от страна на Министерството на финансите. Знаем, че ангажиментът по управленската програма на сегашното правителство и на управляващата коалиция е за да не се предприемат радикални мерки в областта на данъчното законодателство и режим. Сега и ситуацията е форс-мажор, нали? Сега ситуацията е форс-мажорна. Малко противоречиви бяха съобщенията от днес, но държа да подчертая, че във вчерашния дебат, който имахме, макар и под формата на видеоконференция в рамките на Националния съвет за тристранно сътрудничество, Стопанска камера практически беше единствена правителствена организация, която подкрепи дебата, диалога по тази тема, търсенето на решения, разбира се, след една прецизна оценка на въздействие, каквато имаме нужда всички. И нашите колеги, които членуват в Стопанска камера от представители на ресторантьорския бизнес, на туристическия бизнес, но и всички потенциално засегнати лица, задължени лица, включително импозиторите на хранителни стоки. Тепърва ще трябва да изясним за каква, кога, с какъв срок се предвижда да влязат тези промени. Едно от съобщенията гласи от началото на следващата година, доколкото разбирам, вероятно обсъждана възможността и за едно по-скорошно влизане в действие, така че да обхване и летния туристически сезон. Сега, аз трябва все пак да подчертая една официална позиция на нашата Стопанска камера. Мисля, че зад нея стоят много аргументи, които част от тях са очевидни, друга част може би не. Но радикални промени в данъчната система, така за каквото настояваме синдикатите, не подкрепяме и преди въвеждане на прогресивно потоково облагане. Изобщо преформатирането на данъчните режими, данъчни режим най-общо на преките и косвените данъци, такъв дебат според нас би имал така по своето основание и повече смисъл едва след присъединяване на България към еврозона. Ако допуснем, че правителството ще спази ангажимент, ще осигури външно политическа подкрепа за влизането, така речем, да чакаме на еврозоната, да речем до края на юли месец, както няколко кратко бяха. И Валдис Домбровски се цитирал юли месец днес. Видях в медиите. Днес това, за съжаление, не съм го проследил, но, няколко кратко беше спомената месец юли като възможност. Ако допуснем, че това се случи, което ще бъде така, не само според мен, според много наблюдатели, държа да подчертая според синдикат и според правителските организации, една отдавна крачка, която беше забавена във времето, което последваше да се случи много по-скоро. Така че това ще открие една перспектива, независимо от това, че навлизаме в криза, след това, дай Боже, в един по-скорошен период на възстановяване. Минималният срок всички знаят, че за престой в чакалните 2 години, но се надявам в една перспектива не повече от 3-4 години България да предприеме всички необходими реформи и да се поздравим с влизането в еврозона. Едва тогава дебата за един по-задълбочен дебат за промени в данъчната система би имал смисъл. Но подчертавам, Стопанска камера е подкрепила исканията на членуващите нас и производители и браншови организации в тази посока. Естествено, трябва да се направи една много прецизна оценка и разчети за крайния ефект върху бюджета. Ако ми разрешите пак да ви върна към два ДДС за ресторантьорите и за заведенията 9%, до какво ще доведе тази мярка? Ще им помогне ли да се възстановят по-бързо, защото те наистина бяха ударени тежко от шока? Точно така. Дори и тук част от отговорите, които аз споменах практически тази анкета, обхваща точно този сектор, заедно с търговията и услугите, не само туристическата индустрия.
хотели, ресторантьорство, така нататък, много търговия. При всички случаи това ще бъде глътка въздух. Сега, тук знаете, че се спекулира много по темата, дали това намаляване на ставката, да речем за споменатите сектори от 29%, кой ще консумира, така се каже, марджина, разлика. И тук спекулациите са две посоки, че цените ще запазят своето ниво и че това ще бъде консумирано, така се каже, от доставчиците на съответните услуги продукти, включително търговци и производители по веригата, ще бъде разпределен ефекта. И другата посока е, че ще паднат цените и фактически ефектът ще бъде, т.е. ако се задържат цените, ефектът ще остане в доставчиците и обратното. И има едно спадане на ценовото равнище, съответната част от този ефект ще бъде, ще отиде при крайните консуматори. Разбира се, много зависи от това, доколко е конкурентен пазара. Той е в голяма степен конкурентен. Мисля, че по отношение на услугите, на хранителните продукти, без значение дали те се доставят през големите вериги или по-малки магазини, пазара е достатъчно конкурентен. Може би в по-малките населени места не можем да говорим за такъв конкурентен натиск. Но като цяло, аз считам, че ще имаме някакво разделяне на този ефект. Не бих казал и не мога да спекулирам от това степен между потребители и доставчици, но вероятно всичко това ще бъде обусловено от конкуренцията и от нивото на ценовото равнище. Вдигнете завесата малко от една по-различна гледна точка. Вчера заседанието на Националния съвет за тристранно сътрудничество. Ми е интересно като цяло какво ви е усещането, буквално какъв вкус имате в устата от едно такова заседание. В една посока ли гледате с синдикати и правителство или всеки дърпа към себе си? Ами, по-скоро са противоречиви впечатленията ми, тъй като аз бях непряк участник, участвал в консултацията на непряко. Знаете, че всичко това беше на видеоконференция, само представляващи съответните организации практически. Изразяваха становища на данните организации, подпомогнати със сигурност от експертите на данните организации по време на дебата. Ами, положителното, радостното е, че по редица мерки, като че ли синдикатите и работодатели имат еднакви неща. Сега това е до някаква степен обяснимо, тъй като голяма част от тези случаи финансовия ефект следва да се поеме или от бюджета на държавното обществено осигуряване, или от държавното. И това някакси ни прави малко по-смели в предложение. Още повече сме подкрепени като аргументи от мерките, които се взеха от страна на други държави членки, не само от Европейския съюз, но извън Европейския съюз. И които мерки, които очевидно дават някакъв ефект. Например, така мярка, доста дискутирана, може би ежедневно по няколко пъти дискутирана, е мярката 60/40. Трябва да спомена, че... Вие настоявате да стане 60/0, нали? Точно така, още от самото начало експерти на Стопанска камера направиха това предложение. За съжаление, то след това не получи развитие, може би най-вече по чисто фискално съображение, тъй като ако направите несложен разчет, ще видите, че примерно мярката действа 2-3 месеца и хората се върнат на работа, вноските, които след това ще бъдат платени, осигурителните вноски, ще покрият практически в рамките на няколко месеца това, което държавата би дава първоначално, посрещайки 60% от разходите за осигуровки и заплати. Макар че всичко това се изплаща по формата на компенсации, то компенсиране е положен труд. Така че тук имаме известно разбиране от синдикатите. Подкреп имат една малко по-различна схема на прагове, в зависимост от получавания доход, но по същество крайният ефект би бил същия, именно 60/0. Т.е. 60% участие на държавата в тези компенсации, нулево участие на работодателите. Между другото, не е тайна, предполагам за повечето зрители, че подобни мерки имат по този начин, подобни мерки по този начин са въведени в много други страни. Господин Бранков, какъв е вашия поглед, вашата визия към в по-дългосрочен план имам предвид за възстановяването на страната, нали?
работният сценарий в момента, който дойде от Европейската комисия, е, че икономиката на България ще спадне с 7-7,5% на годишна база през 20-та година. Колко време ще ни отнеме, за да наваксаме този спад и да излезем отново на растеж? Ами различни оценки и очаквания, знаете, имаше очакване на Международния валутен фонд, ако не бъркам, за 4% спад тази година на българската икономика, 7% и 2 процентни пункта, мисля, че даде Европейската комисия в първата прогноза. И ако не бъркам, някъде около 6-6.8%, близо 7% ръст на брутния продукт следващо. Тоест в рамките на 2 години да бъде компенсиран спада и ние да се озовем на равнището на брутен продукт, което имахме през 2019 година. Тук ние също бяхме така сезирани, но ежегодно даваме нашето очакване за бизнес Европа, може би за вашите зрители, най-голямата, най-влиятелната организация на работодателите и бизнеса на Европейско ниво, партнира на Европейската комисия, на Европейския парламент, на съвета в рамките на законодателната процедура, изразяваме такива становища през бизнес Европа и самостоятелно. Така че ежегодно есенно и пролето време те искат от нас нашето очакване за развитие на икономиката. Ние имахме малко по-оптимистичен сценарий в порядъка, доближава се до този на правителството. За 3% е спад. Може би доста оптимистично изглежда за нашите зрители. Разбира се, всичко тук нататък зависи от развитието на епидемиологичната обстановка в страната, в региона и в Европейския съюз. От там нататък удължаването на епидемиологичните мерки, тяхната острота, всичко в крайна сметка зависи от това. Второ, много важно е това, което споменах и в началото. Ние се нуждаем от един анализ и се надявам някъде в края на този месец или началото на юни да има един така по-прецизен и по-широкопрофилен анализ, включително с сценарии и респективно план за излизане от тази ситуация за възстановяване, който в това число да има измерими цели и критерии, индикатори на база на които бъдат взимани следващите решения. И също много важно, за да се така да имаме възможност за едно по-бързо и по-радикално възстановяване, това са този реформен процес, за който споменах. Много важно пак да подчертая, даже бих свел нещата до три важни факта. Първият е ефективност на антикризисните мерки, които в момента имаме и които вероятно ще бъдат задълбочени на някои от тях и продължени. Второ, това е влизането на България в чакан от ЕРМБ през юли месец. И трето, ускорен ход към реформа. Макар че влизаме следващата година в изборна година, в избори, и обикновено това не е подходяща година за предприемане на по-задълбочени реформи, които да имат ефект върху структурата на икономиката в средносрочен и дългосрочен план. Но това са трите кита, на които аз бих заложил за едно краткосрочно и средно, в една краткосрочна и средносрочна перспектива. Разбирам. Господин Бранков, благодаря ви за този разговор. Пазете се и бъдете здрав. Благодаря и аз за вашия интерес.